Удариха ли депутатите дъно в законодателството с промените в наказателния кодекс? Питаме адвокат Явор Нотев. Добър вечер и добре дошли преди това. Как ви изглежда това, господин Нотев? Прокуратурата назначи на Васил Бошков и семейството му охрана. Добър вечер. Тя няма да бъде в килията, нека да обясним на нашите зрители, когато ходи на разпити. Да, Означава пряка заплаха, за да има такава охрана? Аз се доверявам на това, което излъчих медиите като директно изявление на колегата Георги Гатев, който е защитник на Васил Бошков и който поясни, че това разрешение има своята предистория. Искането било направено преди време. Не ми е известно точно кога и по какъв конкретен повод. За момента адвокат Гатев съобщи, че няма ново основание и всъщност искането е повторило старо положение, при което обвиняемия Васил Бошков е почувствал и така се усеща като застрашен в ситуацията, в която е той, процесуалната ситуация. Няма някаква индикация, която да ни кара да коментираме промяна в това положение. Искането за защита като че ли ще бъде реализирано ефективно по отношение на членовете на семейството, доколкото при сегашната мярка, взета по отношение на Васил Бошков, той разбира се е под надзора и под контрола на органите на местата за изтърпяване на тази мярка. Смятам, че става дума за технологичен процес и момент. И вас ще ви питам, той как си дойде, вашият прочит? Защото идването му породи много въпроси и вчера и писмото. Естествено, известни са и въпросите, и версиите, които се обявиха и се огласиха многократно, но като че ли това, на което трябва да повярваме на очите си, видяхме, че господин Бошков се върна с полет като обикновен гражданин. Всички сме виждали как се завръщат лица, които са с съответната охрана, заради това, че те са задържани по време на полета и доставянето им в определена страна. Около него нямаше охрана, нямаше белезници или пък там други реквизити, които обикновено отличават лицата, които са насилствено изведени от една страна, защото тук се говори за експулсиране, за екстрадиция. Да не влизаме в съпоставка на тези терминологични различия, които се поставиха. Казвате, нищо от това не видяхте. Нищо от това не видях. Значи той слезе с граждански полет и излезе през VIP терминала на летище София. Разбира се, вече на място бяха взети съответните мерки, той да бъде установен, така както, впрочем, обявиха и служителите, които имаха този ангажимент. И така както те се оказа в последствие, че са били уведомени, защото се появи тази кореспонденция, макар и оспорвана. Едни факсове, едни сертификати, едни неща, които на всичкото отгоре са поставени под съмнение относно тяхната истинност и достоверност. Да, това за втори ден го коментираме в студиото. Много експерти казват, това изглежда като да е фалшиво. Ето при тези начални данни, аз не се наемам да правя някакъв анализ и извод, стъпвайки на тях. По-скоро усещането ми е за това, че господин Бошков не пристигна в България като задържано лице. Като лице, което контролирано е изпратено от дадена държава, от съответните служби, за да бъде предоставено за съответната охрана и съответно да бъде на разположение на службите в България. Някакси неговото положение не съответстваше на това на арестанта. А ролята на Съединените американски щати? Бил посъветван да не се прибира в един определен период от време, сега пък да се прибере. Вижте, тук също ще се... И защо и като трета страна, ако щете? Да, те го пускали, те не го пускали. Когато говорим за отношенията между България и ОАЕ, и там трябва да кажем, че има много неясноти. Много често се определят като спекулативни подобни твърдения. Спекулативно би означавало, че се преследва определена цел, пък
когато не можем да заявим кой преследва тази цел и каква именно е тя, няма как и да се съгласим до край с такова определение и твърдение. Струва ми се, че се злоупотребява и се преподнася една информация, която не само, че не е до край проверена, тя е допълнена от фантазията на някой, който цели да си придаде определена важност, заявявайки, че някои линии на поведение за него вече са разчетени и той предвижда и следващото развитие на събитието. И малко едностранчиво, съгласете се. Абсолютно, абсолютно. Едностранчиво е, но не е сериозно. Аз не бих се ангажирал с това да се обявя за едната или за другата версия, по-скоро за достоверността на едната или другата хипотеза, защото говорим и за бъдещото развитие. Искам само да подчертая това, че Васил Божков е вече в България. Така или иначе е обвиняем по производството срещу него с тези прословути 19 обвинения. Виждаме, че с него се работи, т.е. почти всеки ден многочасови разпити се провеждат. Отделно от това имам... Но по-конкретно е на производство, доколкото разбрахме. Да, това се съобщава сега, доколко това е така. Откъде имаме информацията за какво точно става дума тогава, когато господин Божков влезе в кабинета на следователя? Тези разпити не са публични, там не се провежда разпит, който след това се огласява или пък протоколите стават достояние на повече хора. На този разпит присъства неговият адвокат. Нито адвокатът му, нито Васил Божков имат задължението да бъдат изчерпателни и точни в пресъздаването на това, което е предмет на разпита. Аз призовавам да бъдем малко по-трезви, когато се отнасяме към информацията, какво се е случило в кабинета на следователя. Да, защото имаме едната страна само. Аз не случайно ви го казах преди малко. Абсолютно, да, точно. Абсолютно сте права. Значи, ние не обсъждаме някакви данни, които са проверени, които са достоверни или под страх от наказание или клетва. Някой се подписва, че точно това е казано и че точно това е било предмета на разговор. Разбира се, че се работи по повод на обвиненията, без да знаем какви. Разбира се, че тази неизвестност, която е заложена в закона и която е гарантирана от закона, дава възможност да си представим, че при тези разпити се работи в една или друга посока, пък както закона задължава следващите, обективно и всестранно да изследват фактите около повдигнатите обвинения. Но много е несериозно и лековато да твърдим, че поведението на обвинение, защита и самия обвиняем ни дава основание да смятаме, че предстои или е сключена вече някаква сделка, или има договореност, или че пък такава ще бъде сключена. Липсва каквато и да било основа за подобно. Но фактът, че е тук, няколко пъти го казахте, да, ни води на това разсъждение. Не е ли имал някаква договорка преди да се върне? Ами вижте, значи оценката за... Кой предпочита от Лукса да отиде в килията? Ами привидно точно тази съпоставка ще се наложи на страничния, в съзнанието на страничния наблюдател. Но много са факторите, които биха направили през по-нататъчния престой в Дубай, където говорим за луксозното пребиваване на господин Божков и решението му той да се върне в България. Тези фактори могат да се отнасят към близкото и по-далечно бъдеще негово, като личност, като гражданин, а може и да се коренят в информация, която той има за разговори относно неговия статут в Дубай, без да се е стигнало до процедура по екстрадиране, за която много пъти стана ясно, че няма как да се произведе при липсата на правно споразумение между България и... Именно. Да, такава процедура е невъзможна и неосъществима при статута, който имат двете страни. Но какво точно го е накарало, разбира се, то ще си остане негова тайна, негово съображение.
възможно е да се позове на, включително на емоционални състояния. А защитен свидетел може ли да стане? И за това се спекулира от няколко месеца при това. Когато той го написа в своя Facebook профил. Теоретично може да се търси в тази посока някакъв разговор, който обаче ще бъде подчинен на правилата за придобиване статут на защитен свидетел. Това не е нарушение на закона, това не е невъзможно като цел, ако се приеме, че този статут представлява интерес. Доколко биха се решили органите на прокуратурата, съответно на следствието, да подходят към такава една фигура, аз лично съм скептично настроен, защото много от нещата, за които господин Божков се сочи като свидетел, са доста широко разпространени публично. И в този смисъл защитения свидетел с неговата мисия да осветли определени обстоятелства от значение за разкриване на истината, като че ли е компрометирана от предварителните изявления, от неговите SMS-и, от неговите съобщения, какво знае, какво е направено. Ето и сега, още първите дни, се говори, че предмет на разпита е била съответната деятелност по пред искането и съответно предоставянето на тези 60 милиона. Много ми е трудно да се впише всичко трудно това. Трудно ли се събират такива доказателства, когато говорим за такса спокойствие, за рекет, за изнудване? Поначало корупционните престъпления, подкуп и даването и приемането на подкуп изключително трудно се доказват във връзка с наличието на пряк интерес от двете страни, и даващия и приемащия, тези факти да не се огласяват. Това не става по начин, който трябва да се удостовери за бъдеще, срещу подписване на съответната разписка. Това ще документ. Я да ви питам. Това е абсурдно. Някакви записи от камери, какво доказателство биха могли да бъдат? Това са хипотези, някой, разбира се. Разбира се, ако някой се погрижил да запише срещата и съответно предаването на дадени суми, те биха могли да бъдат доказателства след подлагането на съответните записи и на експертна оценка за достоверност и липса на манипулации по тях. Но пак се връщам към тази особеност на този род деяния. Тогава, когато се договарят условията на подобна сделка в кавички, и даващия, и приемащия няма никакъв интерес да останат доказателства, да останат следи за това. Защото те са еднакво компрометиращи за единия и за другия. Единия и другия. Да. Освен ако вече много смело единия решава, че ще държи в кос в ръцете си и ще го създаде, което не би било допуснато от другата страна, защото такава възможност, разбира се, другата се предполага... Другата страна си дава сметка какво представлява този кос. Не биха играли детински наивно в подобни отношения. Вижте, тук наистина си мисля, че прокуратурата е вече на мястото си, тя е осветлена като институция, и действително ще трябва да свърши тази работа, която законът е предписал и възложил. Да събере доказателствата. Колко различна е тази прокуратура, но довършете това, което тръгнахте да кажете. Доколко е различна? Да, тази прокуратура от миналата прокуратура. О, не, няма минала прокуратура. Да ви... Говоря прокуратурата на Гешев, прокуратурата на Сравов. Той самия направи тази разлика. Разбира се. Но когато казах прокуратурата вече е встъпила, имах предвид прокуратурата като такава и по времето на Гешев, и тази, която е сега, защото аз не правя някаква рязка граница и разграничение от тази прокуратура. Но май никой не прави такава. Май никой не прави. И граница, разграничаване. Несериозно да твърдим, че тя се е променила и че има нещо. Но така не е, че прокуратурата като институция, която е дефинирана от законите на страната, от конституцията на страната, и която е длъжна да работи по един определен начин, и никой не е освободил от това задължение. Ми се струва, че промените, доколкото ги има, т.е. в
той в, те са в средата, в която работи прокуратурата, по-скоро биха били в посока да изискат от прокурорите, да ги накарат да си изпълнят задълженията, да ги направят по-предпазливи в действия, които биха били в отклонение от техните служебни задължения. Разчитам на времето, разчитам, че тази смяна, която настане и заявките, които бяха направени, по някакъв начин ще рамкират действията и ще обезкуражат този, който решава да злоупотреби с властта. Оптимисти изглеждате, господин Нотев. Да. Специално за това дело ще ви кажа още едно съображение. Защитник на Васил Божков е адвокат Георги Гатев. Адвокат Гатев е класа в адвокатурата. Но и той не само като ниво на правните знания, като почтеност при упражняване на адвокатската професия. Първо, избора на този адвокат е вече една много-много правилна стъпка от страна на господин Божков. Това, че се е спрял на Гатев, му дава в самото състезание на процеса едно предимство от самото начало. А Гатев не е човека, който ще носи куфърчета с пари, не е човека, който ще изкриви истината с подобни въздействия върху разследващите. Зададохте един ключов въпрос преди малко. Какво ще възпроизведе всичко това? Вчера на вашето място доцент Киселова каза ми, вероятно ще се стигне просто до една голяма сума пари, която ще бъде дадена, за да излезе Божков под гаранция. И до тук се свършва. Това е сега... Реалистичния или песимистичния прочит на събитията? Имаме две минути, дайте и двата прочита, ако ни стигне времето. Не, мислата ми е как да определим това, което току-що казахте. Аз на доцент Киселова не бих възразил сега. Това е абсолютно професионален прочит. Тя е видяла и едното, и другото, и сигурно за да направи една оценка е абсолютно права. Аз обаче не мисля, че каквото и да е развитието на този казус, ще имаме ефтина продукция и заобикаляне на закона, миниране на закона, което да ни остави напълно разочаровани, така че истината и законността да се изтекли между пръстите. В този смисъл аз съм пък оптимист. Дали всичко това обаче ще повлияе на местния вод на финала на нашия разговор с мен? Всеки ден разпити, излизат нови неща. Вероятно ще бъдат разпитани и Борисов, и Горанов отново. Това е също територия, в която не можем да надзърнем предварително, но опасенията са на лице, защото в този момент, разбира се, самото призоваване на който и да било от тези публични фигури, по някакъв начин вързани с управлението на ГЕРБ, нали, и то като основни фигури в това управление, не може да не повлияе на гласата на избирателите. Дори да не се стигне до огласяване на подробности, които са установени по реда на наказателните закони, самият факт, такава е нашата нагласа, ако някой е призован или, както казват, привикан да даде показания, като че ли това вече е някакъв знак, че работата не е много чиста и не е много за пред хора. И в този смисъл, в най-общия смисъл, тези, с които ще бъде направена връзката между тези хора и съответно задържания господин Божков, в крайна сметка ще понесат негативи. Ще трябва да се обясня. Това особено се отнася за хора от високите позиции на партия ГЕРБ. Значи, ако те бъдат призовани и разпитани, разбира се, че... Това ще е със знак минус. Предстои да разберем. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Адвокат Явор Нотев пред Деня Тунер. Сега следват реклами. Вие останете с нас.